Много си красив. Само дето... Видя ли разликата? Георгчо. Ну, виждаш ли разликата между двете спирали? Аха. Не трябва да пъртна с мигли. Не си харесвам за профил. Не е нужно да снимаш. Ти правиш клип. Нали бе? Всякакви си хвърля спиралата по тебе. Е по-темно. Това записвали са. По-ценна. Но! Ще губам сън. Закъснявам. Ще има конско. Утре джакузи. Да ми починат 3 часа. Ходи. А няма ли да с мен или още не си знаеш? Се забравям.